Homelessness Complex. Влюбихме се взаимно с момиче от нашия клас. Като че ли се оплашихме от ново възникналите чувства в душите ни и от подмятанията. Започнахме да се дистанцираме засрамени. По това време родителите ми продадоха нашия апартамент в центъра на Сливен и се преместиха в София. Аз не желаях да се адаптирам там. Бягах от София обратно в родния си град. И в същия клас. Заживях на квартири. Пъдихаме. Рано разбрах какво е да си без дом и самотен. Когато за пореден път ме пъдеха от квартирата, вървях през родния си град бездомен и в студа мечтаях за малка стайчка в мазе или таванче, която можех да чувствам като дом. Ама мой собствен дом, откъдето никой да не може да ме изпъди или пък да я продаде. Станахме гаджета с съученичката. Нямахме понятие от сексуален живот. Тя беше девствена и скоро забременя. Паникьосахме се. Започнахме да измисляме фалшиви версии за пред хората. Thank you.
Оплетохме се в лъжи и вини. Стана отвратително. Признахме си. Бяхме незрели, неопитни, безотговорни. Принудиха я да направи аборт. Това се случи по времето на социализма в България, началото на 70-те години на 20 век. Обществото беше провинциално, еснавски и морално, клюкарско и тоталитарно зло. Може би и защото свирех в рок-банда и бях фен на тази бунтарска нова рок-култура, неприемлива до тогава, не зная, но... Дамгосаха ни като бунтари, хулигани и развратници. Изключиха ни от гимназията. Завършихме вечерно. Въпреки трудностите и забраните, изпитвахме радостта и щастието на първата си любов. Бяхме смели откриватели, полудели от любов и щастие и не ни пукаше от нищо. Служба беше задължителна през социализма.
Заминах войник за 2 години. Месеца по-късно получих писмо в плик. Пишеше, че се е омъжвала и да не я търся повече. Сякаш ме удариха с чук. Не можех да повярвам. После изпаднах в тъга, мъка, депресия. След казармата започнах да следвам. Образувахме готина, неразделна студентска компания, 5 момчета и девойка. Беше забавно и много смешно. Измисляхме глупости непрекъснато. Спяхме рядко и понякога с някакви момичета, когато ни паднеше. Без ангажименти. Майтап. Живота ни беше непрекъснат купон. Към обед, след поредната купонджийско-пиянска нощ, телефонът в хола продължаваше настоятелно да звъни. Адски ядосан и махмурлия вдигнах. Беше тя. Разбрахме се за среща в друг град. Срещнахме се.
прекарахме няколко незабравимо романтични денонощия на морския бряг. Веднага след като се разотидохме, ми се обади да каже, че не можел да живее раздвоена и в лъжа. Разведе се веднага. Родителите ми бяха против тази връзка. Наехме мазе в София. Ремонтирахме го и заживяхме там. Една вечер през мазето мина комисия, която ни картотекира като крайно нуждаеще се от жилище. Имаше търг и успях да купя с кредит една гарсонера в новостоящият се жилищен комплекс Люлин в столицата. Заживяхме в новия си истински малък дом наш. Там забременя. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all. Следвахме и двамата второ више и уж работехме, а все нямахме пари. Гарсонерата беше без мебели. Спяхме на пода върху мокета. Събрахме пари. Стигнаха точно колкото да си купим едно обикновено ефтино легло. Нямаше кой да ни помогне да го пренесем. Аз го хванах от едната страна, тя бременната от другата и го понесохме през калта. Започнахме да пеем някаква песничка в вечерният здрач. В този момент заваляха снежинки и първият сняг. Почувствах семейно щастие. Помня този миг цял живот, но чак сега ми се случи да го разкажа. Направихме сватба.
роди се и първият ни син Димитър или Митко. Уютният ни малък дом ставаше все по-тесен и несъвместим за бебето и честите компании, които ни гостуваха. Започнах да мисля за по-голям. Тогава в соца това можеше да стане единствено, ако заменя гарсонерата за по-голям апартамент. Обяви имаше само във вестниците и залепени по спирките. Много рядко за замени за жилища. Особено малки за по-големи. Една неделя на една от спирките открих обява като за нас. Направихме замяната и се настанихме в нов по-голям дом. Там се роди Гълъбин, вторият ни син. Разменихме и втория апартамент за по-голям. Там пък в новия се роди дъщеря ни Румина. Сега имам 4 деца и 6 апартамента. Щях да продължа в тази посока, но я няма с ученичката ми вече. Нямам богиня на дома. А домът не е място, а чувство, разбрах. Освен това, благодарение на процеса, по създаването на този филм, осъзнах, че съм имал homelessness complex или комплекс за бездомност май. Той ме е мотивирал и от подсъзнанието ме е управлявал тайно, та чак до сега. Разбрах, че домът е повече проекции на привързаност към човек и хора, отколкото към апартамент. Look around me at the four gray walls
Думът е повече в душата, отколкото в сградата. Думът е раят, към който се стремим.